флаг ли е? Да, е комплексар. То всичките са, то няма не комплексари, това е... Ред флаг ли е да си ревнив? Нека да разберем какво мислят хората в 33. Ред флаг ли е да има над 5 бройки? Не. Окей, 5. Окей, в смисъл то момче в 21 век с под 5 бройки не мисля, че има. What? Да, ред флаг си е. Защо? Защото не е хубаво жената вече да е минала там 5 човека, като все едно 5 човека и накрая аз да трябва да се нахендра отгоре. Ред флаг ли е да има най-добра приятелка? Зависи. Много зависи от обстоятелствата, наистина. Не. Окей. Окей. Ред флаг ли е да е много ревнива? Ще найде ред флаг. Защото понякога в ревността си не осъзнава, че задушава човека от среща. Не, изобщо даже. Напълно я разбирам, защото и аз съм много ревнив. Ред флаг ли е да е комплексар? То всичките са, то няма не комплексари, това е... Майката си е. Кажи нещо на нашите зрители от Party Hub TV.